Здравейте всички! Това е видео по идея на зрител на канала. Темата е защо на общо европейско ниво управляващите политици не искат населението да е въоръжено с лично оръжие. Ще цитирам малко цифри и същевременно, по-скоро към края, ще изкажа и лично мнение, което най-вероятно няма да остане разбрано правилно. На 16 декември 2024 година Съвета на Европейския съюз приема нови правила за гарантиране на по-безопасна търговия с огнестрелни оръжия. Който има желание може да прочете всичките документи от цитираната дата. Има ги в интернет. Аз съм ги прочел. Всичко там звучи като нещо, което е в името на добруването и безопасността на гражданите. То винаги звучи така, но нека вникнем в съдържанието. Проблемите са свързани с проследяването на огнестрелните оръжия. Няма единна информационна система. Най-често службите търсят информация в базата данни на Интерпол. Обаче има и база данни на Европол. Също така база данни на Шенгенската информационна система, наречена СИС. Също така има и система за вътрешния пазар на Европейския съюз, наречена EMI. Проблемът е, че всяка различна система съдържа различни данни. Освен това, често оръжията се описват по различен начин, което прави търсенето още по-трудно. Според изчисления, през 2017 година, обърнете внимание, цивилното население в Европейския съюз е притежавало приблизително 35 милиона незаконни огнестрелни оръжия. Това са около 56% от всички огнестрелни оръжия на територията на Европейския съюз. Към началото на 2025 година незаконните оръжия са много по-голям процент. Така е заради неограничените и неизвестни количества оръжия и боеприпаси, които се изпращат към Украйна. Голям дял от тези пратки с оръжие не достигат до крайната си цел, а попадат в ръцете на престъпни организации, които ги препродават на черно на трети лица. И до нашите улици тук в България достигнаха интересни неща от фронта, включително бронежилетки, боеприпаси и други неща. Ако трябва да споменем само за България, общия брой на цивилните граждани, които имат разрешение за оръжие за самоохрана, плюс броят на гражданите, които имат разрешително за оръжие за лов, сборът прави по-голямо число от общия брой на полицаите и военните взети заедно. И това е само за законните оръжия. Ако и бабите и дядовците на село извадят оръжията изпод креватите, съотношението ще стане 2 към 1. Горе-долу така стоят нещата в цяла Централна и Източна Европа. И ако все още не е ясно, защо Централното управление на Европейския съюз не искат това да остане така, обяснявам. Може и да си имаме за много цивилизовани, но всъщност повечето хора нямат доверие в полиция, армия и въобще в институции. Корупцията е отгоре до долу и отдолу до горе. Хората са научени да се оправят сами, всеки за себе си, всеки сам се спасява. Но при една обща кауза, ако всички въоръжени граждани се обединят, няма да има кой да ги спре. Големия страх на политическата класа е точно това. Истината е, че се страхуват. И за това не се подновяват изтекли разрешителни, дори и на бивши полицаи и другите силови структури, пенсионери, доказали лоялността си, цял живот неразделни с оръжието си, но не се подновяват разрешителните, а за новоиздадено разрешително
Всеки началник на служба КОС може да има сериозни неприятности с шефа си. Поради политическата нестабилност в последните години имаше малък времеви прозорец, през който някои истински полицаи по призвание, наистина добри, раздадоха колкото можаха разрешителни на цивилно население. На проверени и надежни граждани. Постоянните смени на министри, на началници, на секретари и на какви ли още не, даде шанс за това нещо да се случи. Този прозорец обаче вече е затворен, поне за сега така изглежда. Ето и моето мнение към края на видеото. Колкото повече цивилни, проверени хора са обучени и въоръжени, толкова по-сигурно ще бъде обществото, според мен. В някои села в България и в Източна Европа има такива села, в които всички могат да стрелят, от децата до бабите. И се знае, че във всяка къща има оръжие. В тези села стават 0 на брой престъпления. Никой не влиза по дворовете, никой не краде, защото се знае. Само си спомнете някой произволен терористичен акт. Има много такива. Например, някоя масова стрелба. Някой започва да стреля хаотично и убива и ранява мнозина. И никой не може да му отвърне на огъня. Никой дори камък не хвърля. Никой не е въоръжен, освен нападателя. Но повярвайте ми, че хич няма да му се хареса, ако мишените започват да отвръщат на огъня. Приключвам с видеото. Не искам да правя YouTube кариера и затова не смятам повече да записвам видеа, освен ако нещо интересно не се случи по темата. Между другото, искам да ви кажа, че заради видеята, които направих, имам известни затруднения с сладурите от YouTube. Не, че се оплаквам, но да знаете, че темата е чувствителна и може да попаднете под наблюдение. Аз това го очаквах и не съм изненадан. Надявам се да съм бил полезен. Благодаря ви. Бъдете здрави!